Здравейте, приятели! Здравейте, казваме на радиослушателите на радиостанция Венс Ремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна? На 14 ноември 2023 година ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. В религията на страданието човек презира своята радост и отхвърля мисълта за нея, казва германският философ Георг Хегел. Първи ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте един нацистски режим в една черноморска нацистка държава? А втория ми въпрос е към вас, нашите зрители: защо българският народ апатично се е примирил със своето политическо настояще и бъдеще? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям редник Никита Гайнанов. Като част от екипажа на гаубица Мстап Б, редник Никита Гайнанов унищожил 3 пункта за временно разполагане на противника. Благодарение на неговите умения били поразени и 2 склада с боеприпаси само с 2 снаряда. Така врага загубил своя резерв от боеприпаси, а колегите на Никита се закрепили на нови позиции. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 14 ноември 2023 година? В Херсонско-Кримското направление продължават ожесточените боеве при пойма Песчановка под Степное и Кринки. В Запорожско направление руските въоръжени сили се активизираха в района на Петихатки и заеха редица нови позиции. На свой ред украинските войски продължиха с неуспешните настъпателни операции при Копани, Ровное, Новопрокоповка и Вербавое. На Донецкия фронт руските въоръжени сили штурмуваха Маринка. Има тактически успех. При Невелско и Первомайское се водят битки. При Северное, на южния, източния и северния подход към Авдеевка, при Степное и Новокалиново, руските войски атакуват с мощна подкрепа от далекобойни оръжия. Украинците обстреляха Донецк, Водяное, Опитное и село Красногоровка. В Артемовско направление руските въоръжени сили контратакуват близо до Клешеевка. На север от Артемовск те значително разшириха зоната си на контрол при Берховското водохранилище в посока Богдановка. В Луганско направление се водят позиционни боеве в Серебрянската гора в района на Диброва. Украинските въоръжени сили се опитват да контратакуват в района на Райгородка. А руските въоръжени сили пък се опитват да настъпят при Петропавловка и Синковка. В Купенско направление загубите са до 155 военнослужащи и 2 пикапа. В Краснолиманско направление загубите са до 210 военнослужащи, бойна машина на пехотата Брадли, 3 автомобила и гаубица М119 Паладин. В Донецко направление загубите са до 300 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 3 пикапа и 1 гаубица Мстап Б. В Южно-Донецко направление загубите са до 60 военнослужащи, 2 бронетранспортьора, 2 автомобила, както и самоходна артилерийска установка Акация. В Запорожско направление загубите са до 75 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 2 автомобила, артилерийска система М777, оръдие М46 и гаубица Д30. Херсонско направление загубите са до 95 военнослужащи, 4 автомобила, 3 самоходни артилерийски установки Краб, 2 самоходни артилерийски установки Гвоздика и бойна машина Град. Оперативно-тактическата и армейската авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха командно-наблюдателния пункт на 79-та десантно-штурмова бригада, жива сила и военна техника в 82 района, унищожени са още 2 ракети «Хаймърс», 1 управляема авиационна бомба и 23 безпилотни летателни апарата. И от интересното, Украйна изчерпва парите и времето си, пише Вашингтон Пост. Интереса на американския конгрес към финансирането на Киев падна до ново дъно. Вашингтон има нови приоритети. Подкрепа на Израел във войната с Хамас и защитата на южните си граници. В момента украински делегации пътуват из щатите и просят пари, а демократите и републиканците, които им симпатизират, се опитват да намерят тези финанси. Но това не им се получава много добре. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украйна на 14 ноември 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.